С наредбата се определят специфичните изисквания по зони за облика на градските пространства, сгради, ансамбли и елементи на територията на разград по отношение на архитектурни решения, дизайн и цветово оформление. При обособяването на зоните са съобразени техните характеристики и цялостни решения, включващи възможности за интегрирането им в градската среда. В наредбата са посочени изискванията за цветово фасадно оформление на сградите в жилищни комплекси. В наредбата намират място и техническите критерии и изисквания за изграждане на огради поставяне на рекламно-информационни и преместваеми обекти. Предлагания проект на наредба имат за цел да създаде единен механизъм и точно обособени критерии за разпознаваем облик на града, въвеждане на ред и преустановяване на практиката на поединичен подход за всяко разрешение. Въвеждат се изисквания към инвестиционните проекти за нови строежи, реконструкция, пристрояване и настрояване и основните кущи ремонти на сгради и съоръжения, както и на елементите на градския дизайн.